твоя скрип и ще ти направя разчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в арената. Ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Веном 961 и тук при мен е Тони Мариета. Да. Само че... Само че... Какво само че? Ете, с него ще довършим колорито. Чакай, аз оставих малко кол, отивам да го взема за торчове. Ти имаш ли торчове? Имам 32. Добре. Може би... Да, значи... Ако бяхме направили стълби... Имам стълби, имам. Ето, тук даже по средата има стълби и си скачваме. Аз по ще ги свърш всичките колорите по средата да са. Добре. Ама само че... Добре, тия, това, това ще купаеш аз другото. Че така става по-бързо. Малко е скучно да се прави кори, обаче пък. Еми, какво да се прави, иначе не можеш да събереш нищо. Оле, преди като имаш, като беше алфа всички, купаем една дупка право надолу и винаги падахме в лави, какво ли не. Еми, принципно, аз съм казвал и преди първата нощ, когато беше в Майнкрафт, дори не знаех как се прави workbench и нещо такова, изкопах три купчета надолу и си сложих един дърт отгоре и... Аз за първи път като играх в Майнкрафт абсолютно нищо не знаех какво беше, през нощта не знаех, че чудовище има. Е така просто стоях, чупих си. Давай, давай, аз не знаех, обаче после гледам, нещо с ръчицата ми падат. Викам, ошит кирката. Викам, тук нещо става лошо. И почвам да ги бия. Точно като излез на Индев от тогава играя. Е, ти играш още преди мене, бе. Аз се видях от Dead Cry. Ма той спря. Също спрял ли? Да. Не, гад тъпто. Той в абсолютно всеки клип казваше кой номер е този клип. Спрял да, клип. И табелката ето пише Dead Cry. Да, беше супер добро. О, намерих тук Iron, сега ще го събера. Табелката е копирайт. Не, ясно. Бате! Кажи, бате. Какво купаеш? Шот съм як. Айде, тихо се. Какво намериш? Бъде, какво търсите? Само окни. Айде са. После ще говорим колко ти искаш. Аз казах по-дно за деба си. Не искам толкова. Добре, след малко ще ми свърши кирката. О, бе, гадно е. Айде, аз му ти метна една. Вау, колко малко съм изкопала, колко много време отнема. Трябва айран кирки да направим. Трябва да изпочвам малко айран. Ми той имаше едно айран там в честа. Имаше, ама... Ще трябва да го паза. Трябва да си направя броня първо. После една броня за гости трябва да направя. Ако можеш да правиш камен на броня... Е, това ще бъде жалко, ама... Малко не му ли... Малко нямаш ли да му тежи там, ама не знам. О, чупи се. Чупи ли се? Да. Чай. Вау. Жестоко беше това. Дебе, нямам дърво. Ти имаш ли дърво в тебе? Да. Екстрем, мога направиш workbench по-ска сцена додолу. О, аз пък почнах сега да чупя вече, карай. Мало, тук има желязо. Ама е вътре в стената, е чупя го и после там къбъл стан, нали? Само ми е чудно до кой левел сме и дали сме много по-надълбоко, другите чак сега ще проверя, между другото. F3. Да, да, ето, това е ясно, обаче да видя колко ще има. О, още не е много. Виж, ето това левел, спри. Не, то лево ще купаме. Те ще ги свържа всичките шахти. Ей е. Само може да се скачиш нагоре. Да. Добре. Значи само моята шахта трябва да изкупя още малко. Окей. О, ес! Вау! Сега се замисля, ако имаме бон мил, мога да направим една ферма за животни.
Да бе, не бе, ако имаме уит, защото нали трябва да ги да, познавим. Да, ама такова. Трябва първо с бомила да съберем уит. Охо, ще не купаме надолу, не. Е, толкова ще го изкупаваме точно, защото да са равни четирите шибани шахти само. Мхм. Добре, аз ще се качим през шелките стълби. О, екстър. А между другото, според мен е много добър начин да съберат материали за къща. А кой левел сме в момента? Ами няма идея кой левел бяхме, ами... Също... Аз това ще кажа да сложим по един-два торча, някой да не се обърка и да падне. Може би с такова... Сега ще направя с такова, ще сложа. Освен ако нямам с такова, обаче... О, имам уит, yes. Тук някой е правил мина. Тук много хора, много неща са правили. Пет човека не бяха. Еми, ти си шестия. А от тук някой е печел желязо и си го остава в печката. О, това е въбото желязо. Аз имам трюф мене. А това е злато. Ще го туря да се изпече. Това е злато. Ще ни трябва 36 тако ще ни трябва. Аз имам 26 пясък. Аз имам много пясък, обаче дали имаме толкова кол? В моя чест има 11. Че, я го сложи в печката. Че, ще разделиме пясъка, тук сложи също. То в моя не е точно мой, е мобщ. Е, да, точно. Само дано не става вечер, защото много е тъпо, като става вечер. Yes! Между другото си махнах текстър паковете. Да, той аз. Не защото си пашнах играта и шпацата ми прати един тъп мод, дед ми маха лага. Също не ми маха лага, а има повече настройки, което е яко да има. Аз съм с саундпак и звука ми е различен. На Team Fortress. Чао, също ще направя малко bone meal. Това wow. За всички, които не знаят какво е bone meal, това е взимате кокър и слагате го в инвентара е тука. И сега гледате за това. Кокален прах, аз му викам кокален прах. Той така се превежда някъде. Това е извратена бяла простотия. Абе... Ще я кажа нещо друго, ама... Задържах. Да ги събираме ли? Ако можеш ги събери, аз ще ги... натуря хубаво. Аз са Джеймс Бонд стил. Окей, сега ще... После ми дай такова. Това... Аааа! Аз кога наблизо въобще има ли животни? Абе... Сега ще ти кажа. Шпацията го няма. Така че едва ли има животни. Отва. О, гъбки ще направим гъбена супа. Да... Обсидиан няма ли? Обсидиан. За какво ни? Са портал. На кой му трябва портал? Шпацията фатала. Аз между другото ще правя още един дълъг епизод, обаче не знам с кой ще. Сигурно пак ще с някой от Бейкър Ришерс. И пак ще бъркам един час някъде. И с него, там сигурно ще направим вече Enchantment Table, ще направим глупости. Да. Абе, това тук с гъбата стана много епично. Сега ще стане още по-епично с другата гъба. О, червена. Е, дърт. Ебе. Я засади новите сидове, засади ли? Верно, аз съм събрал. И табелка може да сложиш, примерно. Yes. Мисля, че 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ей, за 15 епизода имам тук място. Това е добре. Имаш един нов як сид, ето пуска на Mushroom Biome, ама не помня как беше. Ей, аз между другото до сега никой не съм виждал Mushroom Biome, не се бам. И аз не съм виждал, ама като видях този сид вече, че... О, епик, ай сега да чупим за да спечелим малко... Че бе, сега ще направя къща от това. Епик, къща. О, yes. Дън. Това ти знаеш, че като с такова купичка и отиш при мъшрум кравата,
И 10 бутон. Точно. Супа, супичка ста. Това го гледах от Йокскаст, между другото, много добро. А пък можеш да я кастрираш с ножицата и... И пак ти дава гъби, май. Да. Ама по-хубаво да се пази, да се привлече с едно жице и да си имаш безкрайен източник на супа. Добре, ако можеш, имаш ли някаква храна тук, че... Имам, дръж. А ти нали събра много уит, може да си направиш хляб даже. Няма ли да го пазим за животните? Еми, ще ни трябва и за хляб все пак. Животните. Да. Добре, супер. Добре, ще остава към 10 за животните, останалото го правя на хляб. Животните за лапата. Имам достатъчно точно стъкло, колкото ми трябва. Аз имам 5 хляб. Остави ми 2 в моча с другите ги. Вземи си те. Васе, са тихо. Аре. Оле. Вземи си себе колко искаш. И да. Добре, но ще... Чакай да легнем, че тук ще стане бати мелето. И пак забравих да го пусна да бъде на нормал или на изи, бе. На какво си го сложил? На хард? На хард съм го сложил. Ама чай, това дясно е моето, ама... Каре. Някой вижда, че съм сетнал тайма преди за 0, бе. Вижда се, че съм си читнал, това бъде жалко. Със купена Майнкрафт ли си? Давай, подариха ми я. Той е рисуа, не е купена, ама е подарена. Сам дет не мога сменям скина. Защото ми е позволено. Това, на какво ми прилича? Това ми прилича на очите на скелет и носа му, ама... Кое? Това, тая ма пая костюм. Не, чакай, нямам с какво. Добре, това спайда е много тъпо, е. За какво ми е Potion Key си права? Това също е много тъпо. С Damage Potion, като си на креатив, е много готино. Убих дракона с тях. И тук имаме някакви гъби, мога си направим още. Кактус? Ооо... Чакай! Внимай за тебе! Сега ще го убия, гледай. Кактус ли? Да. Аре бе, бяхай. Така не става, май. Май. О, гай! Абе, вече гърмят, като си по-далеч от тях, пак гърмат, преди гърмяха, преди не гърмяха. Преди трябваше да си точно тех за гърмат. Сега ти си на 30 метра от тебе и дай бам! А едно тъпо се активира сега. Честно, имаме ли... Чай, ще направим от коблстон това тук. Поне вече тинчето не лагва. Ако имаш дърво, напри врата ще ни трябва. Да, верно. Чакай да отида до къщата, че тук няма workbench. Къщата за простоти ще бъде това. Това ще е outpost. Става. Имам 200 квота за тази простотиня и ще свършим епизода. А в другия епизод ще направим с някой, не знам кой. Ще направим Branch Mining, да речем. То това ще стане като да събереш най-много хора в един сървър. Нещо подобно. В смисъл? Рекорд да направиш. Еди колко си хора. Най-много хора в сървър в Майнкрафт. Нали Йокаст са го били? 1 милион и там колко си човека в сървър. Да, аз гледах клипа, това знаеш за какво става въпрос? То абсолютно нищо не виждаш, другите седат на едно място. Но ме е интересно за какво Адам, Зом, Топ, Маркс не бяха на Майнкон. Не па ми е много интересно, защо ще му е на някой да прави рекорд за най-много хора в сървър. Това е, че лагва много и няма какво. То сървър силно прегрял после 10 час не му е съпусни, не знам. Ти като гръмнеш с едно TNT и сървъра ти лагва, пък... А брези си, ако гръмнеш вътре има няколко милион човека. Че са, но ще стъкло ще вземе и много готино изглежда като от Супер Марио. Да. Табелка на служи си? О, не съм, чакай да ти. Служи си, защото вземеш да забравиш. Ай, после айте ми те остави в честа за гост. Ще отпича от миналия път май взеше забрал. Какво го правим? Къде ще го постъкова? Така, значи... Ало, баба ти оставаме. Ох.
Да, също напиша Dead Cry. Да. О, стрели, екстра. Жук, много тъпо се правят стрелите в Майнкрафт. Аз като се замисля на е така. Флинт слагаш отпред, е там. Давай флинт, пръчка и федър. Добре, аре, федър и пръчка, добре, ама що ти е флинт, ми е чудно. Някакъв камък да сложиш, какво ти е тоя флинт? Да, бе, точно. Това е сепи! Къде ги, но то много ясно, че ще има сепи. То насякъде има сепи, добре, сега на пелка ще напишем. Е, бе, бе, екстра, е, е, е. Никам, след тук ще сложим, не, няма слагаме табелка. Ето. Е, ма напиши, че си в епизод 6, да се знае. Бе, чакай са тази табелка, докато я чупя. Трябва да се чупи с един удар табелката, според мен, ама. Е, нищо, тя е хардкор табелка. Епично писане на клавиатурата. Да, Yes! И... Че сега само си оставиш айтемите в... Аз съм ги оставил. О, добре. И да, радвам се, че гледах това епизод номер 6. Посетете профила на Тони Мариета, линк ще бъде в описанието. И също така, абонирайте се, покажете този клип на майка си, на баща си, на семейството си. И харесайте го, и така нататък. Довиждане. Да не забравяйте на бърдовчелите си. Довиждане.